Ти се мислеше за горда, за нещо повече от мен. Само ми губеше времето, ден след ден, угаснал ден. Гледаше да ме захвърлиш като цвете в прахта, за да търсиш някой друг и лъжлива красота. Хвана него, за да го захвърлиш, и него после в калта. Аз те гледах като двете си очи, единствен в света. Но ти не видя това в мен, ти гледаше в някой друг, който само гледа да те използва и ти носи само студ. В теб се вкорени само това, да ги разменяш, да търсиш в тях с кой да бъдеш и с кой да не бъдеш. Само да нараняваш и да се подиграваш с човешкото сърце. Аз бях готов на всичко, с любов в двете си ръце. Доверих ти се с цялото внимание, чувства и любов, а ти разчупи всичко в мен на парчета с кръв. Сега си спокойна в леглото му, хванала друга ръка. Доволна си може би, но не знаеш за моята тъга. Аз застанах срещу целия свят, за да те защитя. Взех твоята болка, взех твоята тежест и самота. Ти не разбра моята болка, ти гледаше в пари, в някой упоричен, потънал в неговите игри. Но мъж с богато сърце, дори да е беден и сам, той ще ти даде дори и сърцето си. Дори парче хляб с лук да яде с теб, той ще те гледа, косъм няма да падне от главата ти. Мъжът поглежда една жена, но жена, която гледа всеки. Тя не е жена, тя е само време по пътища леки. Лице на ангел ни показвате в началото за час, но 80% дявол се крие в всяка от вас. Става 100% демон и ти ще търсиш сега човека, който те оценяваше в нощта. Няма да намериш такива очи, нито такова сърце. Никой няма да вземе болката ти с двете си ръце. Всеки изминал ден, всеки разговор, всеки общ път ще бъдат пред очите ти със сълзи, щом спомените спрат. В тъмната стая сама ще плачеш и ще казваш със сълзи на очи: защо го наиграх, защо не го оцених, когато бях за него всичко. Размени ме като парцал за обувки, аз само теб гледах. Сега търсиш моята тежка физиономия, но вече я загуби, разбрах. Загуби ме завинаги, когато чуеш моите
безкрай, загубила край.